православен календар. Десетия ден на месец август честваме паметта на свети мъченик и архидиакон Лаврентий. В първата половина на трети век, след смъртта на император Максимин, гоненията против християните били прекратени за известно време. Император Гордиан не преследвал вярващите, а приемникът му Филип така ги покровителствал, защото някои историци допускат, че той самият тайно бил приел християнската вяра. С възцаряването на Деции в 249 година гоненията били подновени със страшна сила. Особено свирепи били те в Рим. Малко били епископите, които да не пили чашата на страданията. Така епископ Фабиан умрял от мъченическа смърт и римските християни останали за известно време без епископ. Избраният след това Корнилий бил изгонен, изпратен на заточение и най-после наказан със смърт, задето не се съгласил да се поклони на езическия идол. Папа Стефан бил убит, когато извършвал божествена служба. За негов приемник бил избран Сикст, мъж учен и благочестив. В това време царувал вече император Валериан, който в първите години от царуването си бил твърде милостив към християните, но след това подстрекаван против тях от своя съветник Макриан, взел жестоко да ги преследва. Римският управител хванал папа Сикст и го затворил в Мамертинската тъмница. Дълго го убеждавали да принесе жертва на боговете, но никакви увещания не могли да склонят светия старец да се отрече от Христа. Осъдили го на смърт. Когато го водили да го накажат, Лаврентий, главният от седемте диакони на Римската църква, архидиакон, се обърнал към него с тези думи. Къде отиваш, отче, без сина си, архиерею Божий, без своя архидиакон? Кога без мене си принасял жертва Богу, вземи ме със себе си, учителю, вземи ученика си. Няма да те оставя, сине мой, отговорил му светият епископ. Аз, старец, отивам на лека смърт, а на тебе ти предстоят по-тежки страдания. След три дни и ти ще дойдеш подир мене, а в това време раздай на бедните останалото имущество. Епископът бил убит, а Лаврентий побързал да изпълни последното му завещание. В това време християнската църква имала обичай да издържа множество бедни. Лаврентий раздал на бедните щедра помощ от парите пазени в църквата и сам посветил последните си дни в служба на ближните. Множество християни се криели в пещери и подземия, катакомби. Лаврентий ги посещавал, носил им храна и дрехи и ги утешавал с думи на любов и вяра. Господ Бог му помогнал да облегчи тяхното страдание, като му дарувал чудотворна сила. Болните се изцерявали, като възлагал върху тях ръка и слепи проглеждали. Между това донесли на римския управител, че уж Лаврентий изнесъл от църква и скрил богатите златни съдове и други скъпоценности. Управителят заповядал да го заловят и затворят в тъмница. Там го поверили на особения надзор на главния тъмничен началник Ипполит. В тая тъмница се намирало голямо множество затворници. Лаврентий им говорил за Христа и чрез името на Господа изцерил някои болни, които се обърнали към Бога. На всичко това присъствал Ипполит. Думите на Лаврентий и чудесата, които той извършил, подействали и на него. Той познал истината и с целия си дом приел християнската вяра. Управителят призовал Лаврентий на съд. Когато Ипполит му известил за това, Лаврентий казал: «Да вървим, защото и на тебе и на мене се готви мъченически венец». И без страх отишъл при управителя. На въпроса на управителя къде са скрити съкровищата, Лаврентий отговорил: «Дай ми срок от два дни и аз ще ти ги събера и покажа». Управителят се съгласил.
Тогава Лаврентий събрал всички бедняци и сиромаси, които църквата издържала, представил ги на управителя в определения ден и му казал: «Ето съкровищата на християнската църква». Управителят страшно се разгневил и заповядал да подложат Лаврентий на мъчения. С необикновена твърдост светият архидиакон понесъл мъченията. Управителят напразно се стараял да изтръгне от него признание в това, къде са скрити съкровищата и къде се намират християните. Напразно го убеждавал да се поклони на идолите. Най-после той заповядал да донесат най-страшните оръдия за мъчение и като ги посочил на Лаврентий и казал му: «С всички тия оръдия ще те мъча, ако не изпълниш заповедите ми». «Изпълни твоите закани», отговорил Лаврентий. «Което ти наричаш мъчение, за нас християните, то е слава и радост». «Ако е така», възразил управителят, «защо тогава не искаш да покажеш криещите се християни? Ти не си достоен да видиш тия, чието имена са написани на небесата», отговорил мъченикът. «Посочи ги още сега», настоявал управителят. «Сам се поклони на боговете, престани да се надяваш на съкровищата, които криеш. Те няма да те спасят». «Христовите ръби няма да ти посоча, а на съкровища действително аз се надявам», отговорил Лаврентий. «Нима ти се надяваш със сребро да си изкупиш от мъченията?» запитал управителят. «Аз съм раб на Христа и се уповавам на Него», отговорил Лаврентий. «Аз зная, че Той е приготвил небесни съкровища за своите служители». Управителят заповядал да мъчат светеца. Лаврентий бил жестоко бит и опалван с огън. Но той понасил всичко спокойно, благодарение на Господа, и му въздавал славословия. Един млад войник на име Роман, като видял неговата твърдост, повярвал в Господа. Бог го удостоил с чудно видение. «Свети Лаврентий», извикал изведнъж Роман, «аз виждам един пресветъл момък да стои пред тебе и да изтрива кръвта от твоите рани. Моля те в името на Христа, не ме оставяй». Когато след изтезанието завели отново свети Лаврентий при Иполит, младият Роман дошъл при него да иска кръщение. Царят узнал за това и заповядал смъртно да накажат младия войник. Заповедта била изпълнена. Същата вечер пак довели Лаврентий при управителя, който отново започнал да го убеждава да се поклони на боговете. «Откъде си родом?» запитал го управителят. «Аз съм родом от Испания», отговорил Лаврентий. «Аз съм възпитан в Рим. От детинство съм християнин и съм научен на Божия закон». «В това ли се състои Божия закон? Да не почиташ боговете и да не се боиш от мъчения?» запитал го управителят. «Моят закон ме е научил да зная и да почитам моя Бог, Господ и Иисус Христос, и уповавайки се на Него, аз действително не се боя от мъчение». «Поклони се на боговете», възразил му управителят, «иначе ще те мъча цяла нощ». «Тази нощ за мене не е тъмна», спокойно отговорил мъченикът. «Тя цяла е озарена от светлина». Управителят заповядал да го бият по устата с камъни, но като видял, че и това мъчение не скланя Лаврентий да се отрече, казал на слугите си: «Донесете ми железен одър, за да почива на него тая нощ гордият Лаврентий». Донесли одър или желязна скара, турили на нея мъченика, а под нея разпалили дървени въглища. Лаврентий с твърдост понасил ужасното страдание и казал на управителя: «Знай, че тия горящи въглени готвят на мене прохлада и почивка, а на тебе вечни мъчения». След известно време Лаврентий се обърнал към слугите и им казал: «Изпекох се вече от едната страна, време е да ме обърнете». Всички се чудили на неговото мъжество. През цялото време необикновена радост сияла по лицето на светия мъченик. Той с висок глас славил Господа, благодарял му и се молял за обръщане на враговете. С тая молитва той предал Богу душата си. През нощта Иполит взел свещените останки на мъченика и с помощта на презвитер Юстин
го погребал по християнски обичай с молитва и псалмопение. Като узнал за това, управителят заповядал да уловят Иполит и да го доведат при него. Иполит заявил смело, че той вярва в Христа. Подложили го на мъчения, които той твърдо понасял, като повтарял само «Аз съм християнин». Разграбили всичкото му имущество, заловили всичките му слуги, които заявили, че са християни и са готови заедно с господаря си да умрат за своята вяра. Старата Иполитова кърмачка Конкордия била измъчвана до смърт. Другите му слуги, 18 души, били посечени с меч. А самият Иполит бил привързан към коне, които карали да тичат, докато той изпуснал дух. Паметта на свети мъченик Иполит, на света Конкордия и на всички пострадали с тях се празнува на 13 август, понеже умрели 3 дни след смъртта на свети Лаврентий. Това станало в 258 година. По молитвите на свети мъченик и архидиакон Лаврентий, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Православен календар.